Уважаеми колеги, днес ще говорим за езиковите пейзажи в сръбско-българската погранична зона. Аз ще ви разкажа нещо за българското малцинство в Република Сърбия, после за езиковата ситуация в тези края и после за езиковите и семиотичните пейзажи в същия регион и накрая имам едно кратко заключение. Значи от самото начало ще говорим за българското малцинство в Република Сърбия, за тяхната история, за географията и за някакви статистически интересни моменти. Значи в Сърбия има всъщност две български малцинства. Това са католическите банатски българи в северната източната част на страната, които живеят както в Сърбия, така и в Румъния. И освен това има и православните българи в района на пряката граница с България. И тук ще говорим само за втората група в юго-источната част на Сърбия, т.е. самата граница с Република България. И тази група е базирана на две общини. Димитровград, който беше по-рано Цариброд, и Босилеград. И тук може да виждаме това на картите, значи от дясната страна се вижда по-точно тая област, директно на граница с Република България, и в лявата страна се вижда тази карта от цялата Република Сърбия и като виждаме има три малки части на територията на Република Сърбия, които бяха откъсани от България, но ще видим по-подробно какво е станало в историята на Сърбия и на България и по коя причина тези земя са днес извън България, но и се намерят в състава на Република Сърбия. В продължение на вековете този район е бил неразделен от средата на османското владение на Балканите. С създаването на националните държави през 1878 година регионът се превръща в граничен район, периферия по краищата на новите държави Сърбия и България. И установяването на границата на тези територия е същевременно и нов опит за значението на националната атрибуция. Слабото историческо създание на местното население е причина за конкретната принадлежност през 19 век да се очертава по линия на националните, а локалните идентичности, т.е. селото, региона, религията. Това бяха критерия, които бяха по-важни отколкото националните въпроси. След Руско-османската война от 1877 до 1878 година, Санстефанския мир и Берлинският конгрес, Цариброд става част от княжество България и център на нова административна област. По време на Сръбско-българската война регионът е засегнат от бойове и градът е превзет от сръбските войски на Дунавската дивизия. След битката градът е отвоюван от българската армия и през 1888 година градът е свързан с железнопътната линия Белград-Истанбул и е построена българска гранична гара. По време на Балканската война от 1912 до 1913 година и на Първата световна война Босилеград е част
от Българското царство. Въпреки това, след войната, съгласно Ньойския договор, България е принудена да предаде част от териториите си като военни репарации. И една от тези територии е Босилеградско. Официално през ноември 1919 година Босилеградско е присъединено към кралството на сърби, хървати и словенци. Значи това е по-късно кралство Югославия. И през 1941 година, в хода на Втората световна война и окупацията на Сърбия, целият регион е поставен под българска власт. След края на войната през 1945 година той отново принадлежи към Сърбия и по този начин на Югославия. От тогава той се намира извън българските граници и е дом на местното население, повечето от което днес се смята за българи. При преоброяването на населението през 2011 година, около 18 500 души са посочили, че принадлежат към българското малцинство. Но при преброяването на населението от 2022 година, по-малко от 13 000 души в Сърбия декларират принадлежност към българското малцинство. Сега да видим коя е езиковата ситуация. Ще говорим съвсем накратко за носителите на българския език и за диалектите. Но това съвсем накратко, защото това е по-скоро част на диалектология и искам да ви покажа съвсем накратко да българският език е един от 15 малцинствените езика, които се говорят в Сърбия. По време на преброяването през 2022 година, по-малко от 8000 души са посочили българския език като свой. В употреба са български крайни западни диалекти, което ще видим и на картите, но вероятно има още хора, които говорят езика активно или пасивно, но не го декларират в преброяването. В общините, в които определено малцинство съставлява повече от 15% от общото население, възвеждането на малцинственият език в официалната употреба е задължително, включително в образованието в Република Сърбия. Това важи като за общините Димитровград, където живеят повече от половина българи, така и за Босилеград, където има почти 80% на населението, които декларират българска етническа принадлежност. И сега да видим на картите, тук от запад на столица София, където се движите към границата с Сърбия, прямо на другата страна от границата започнат тези западни покрайнини с центрове Димитровград и Босилеград, където се намират компактно българско население и по селата между тези градове. Относителна диалектология ще видим тук, че се говорят западните говори, които се забележат тук на запад от София и се движат до сръбския град Пирот, но в нашия случай градовете се намират по-близо до до самата граница. И тук още от БДА, Български диалектен атлас, има един фрагмент, където се видят по-подробно за какво става въпрос и кои диалекти се говорят в тези райони.
Сега ще ви покажа едни примери за езикови и семиотични пейзажи, като пътни знаци и надписи в обществени места. Всички пейзажи са семиотични. Това вече видяхме в другите презентации, в другите коментари, които направих. Така че тяхното значение винаги се конституира чрез социокултурна интерпретация. В най-широк смисъл това означава разширяване на лингвистичния пейзаж или езиковия пейзаж, защото в нашия анализ включваме не само писмените знаци, но и средата, в която се употребява един конкретен език. Разглеждаме лингвистичните и семиотичните компоненти като отношение между част и цяло, които винаги принадлежат един към другия, подобно на двете страни на една монета. И по тая причина смятам, че няма лингвистични пейзажи или езикови пейзажи без да разглеждаме семиотиката. Какво да очакваме в тези райони в крайна западна Сърбия? Това са селски райони, има само малък материален корпус. Това са малки градове с съответна езикова инфраструктура. Езиков символизъм е там по-важен от достигането до широкия аудитория. Тоест символизъм е по-важен от функционализъм за разлика от градовете. И в резултатът на това не могат да се очакват почти никакви стратегии за лингвистична интернационализация. Поради историята на региона в семиотичните пейзажи могат да се очакват историзации или история като един важен компонент и специфичната за област езиковата употреба, т.е. намериме сръбски или българския език на различни места. Сега да видим едни практически въпроси. Както във всички региони, в които официално съжителстват два езика, и в юго-источна Сърбия може да се очакват многобройни констелации на езикова употреба. Те влияят върху езиковите пейзажи, а оттам и върху семиотичните пейзажи. Наблюдаваме едноезични надписи, официални топографически и други двуезични надписи, неофициални или полуофициални надписи, често се непаралелна употреба на два или повече езика и смесени форми, едноезични, но идентични форми на двата езика, което искам да наричам невидимо дублиране, и накрая двуезични, но една и съща единица два пъти. И това, според мен, е видимо дублиране на една и съща езикова форма. Сега да ви покажа едни конкретни примери. За какво става дума? В Сърбия може да видим, като във всяка страна, едноезични надписи. Но тези носят винаги висока символична стойност. Защото това означава, че тук общественият език е достатъчен и това е нашата езикова територия. Интензивността на езиковата употреба е особено висока, т.е. подчертаване на значението на този единствен език за конкретна географска рамка. Посланието не е непременно да се достигне до чужденци, а да се подчертае собствената езикова територия. Това води до особено висока символична сила. Това е нашата територия, тук важат нашите езикови правила. Никой, който не разбира текста, не трябва непременно да бъде информиран. И такива надписи намериме в различни
държави и едни примери са такива в Сърбия, че се намерим само на българския език или само на сръбския език. Но в официалните знаци, като виждаме тук от дясната страна нагоре, би трябвало да съществува и превод на български, защото в тази община, Босилеград, там важи правила, че българският език трябва да се включва в административните надписи. Но с редки изключения мога да кажа, че това и съществува. По-късно ще ви покажа едни примери, но тук в този случай не можах да намеря превод, така че тук има един пример за сръбски език. Но има и други примери за български. Те са много по-бройни в тези области. Например, преди паметника на Василевски с стихотворението в неговата чест. Или от десната страна, само Левски, Босилеград, западните покрайнини. Това е само на български. Значи тук видим, че има езикови знаци, които са само в един език, предимно на български или на сръбски. Второ, съществуват и официални топографски или други двуезични надписи, тъй като въвеждането на българския език в обществена сфера е задължително. Първият въпрос е къде да намерим съответните доказателства и как да ги оценим. Тази форма на надписи отговаря най-добре на държавната идеология за прилагане на законите и използване на малцинствените езици. Двуезичните надписи са изписани на кирилица в целия регион. И това също така подчертава близостта на двата езика един до друг и често изключва и транслитерация, което е много интересно, че в Сърбия, като в България, има, например, на табелите и транслитерация с латиница. Но това в тези региони много често отсъства, което е много интересно наблюдение според мен. Това можете да виждате тук, например. По средата, вижте, има долна Лисина и долна Лисина. Това е едно село и като виждате на табелата няма транслитерация на латиница. Или в Димитровград, на централната гара в Димитровград има един надпис, но това не е толкова важен надпис, като например географска табела, или улица Маршала Тита, улица Маршал Тито, също така само с сръбски и български език и само с кирилица. Сега да видим трети пример. Неофициални или полуофициални надписи, често с непаралелна употреба на два или повече езика и смесени форми. В този случай най-добрите примери са неправителствените институции или частни надписи. Там надписите имат неофициален или полуофициален характер и са изработени по индивидуален проект. Например, в градовете намираме ги на магазините, частни фирми, а в селата на гробищата. Там откриваме смесни структури на употребата на езика. Езикът подчертава индивидуални или полуофициални нагласи. И това може да видим тук, например, в тези примери на гробищата. Това много слабо се вижда сега, но да ви покажа само тези две примери от гробищата, където се използват смесен тип. Една част е на български и има някакви допълнения на сръбски. И това е много интересна форма на съществуването на двата езика. Или отгоре е галерията в Димитровград и тук е много интересно, че пише първо на български, по средата на френски и от десната страна на сръбски. Така че тук виждаме, че това е разлика от
официалната потреба на езиката, но от индивидуални идеи как да се включват различни езици в езиковата структура на предприятието, на общо казано на структурата на града или на едно село. И сега има нещо, което е много интересно накрая. Това са едноезични, но идентични форми на двата езика. Това искам да го наричам невидимо дублиране. Защо? Тук винаги може да се каже, че даден текст съществува и на двата езика, защото нямаме два пъти един и същ надпис, но в този случай може да предложим, че става дума за сръбската версия. Но тъй като българската версия е написана по идентичен начин, тя не може да бъде разграничена от сръбската версия в шрифта си. И това отговаря на типа 2 в 1. Само на кирилица или 1+1, т.е. кирилица и нейната романизация. Но названията или самото заглавие са абсолютно идентични в двата езика. Също така се случва в тези образци да не се различават от формата, който обикновено се прилага в Сърбия, т.е. текстът на кирилица, това е отгоре, а отдолу латинизирания текст да е под него. Това също важи или смятам за невидимо дублирано в случая да кирилската версия е една и съща в сръбския и в българския език. И такива примери бяха открити в Димитровград и околностите му. Това можете да виждате тук тези снимки. Например, на гарата Димитровград, където видим този знак Димитровград. Това е едно и също на българския и на сръбски. Или на табелата Димитровград. Пише се с кирилица и долу с латиница, но горният вариант е едно и също в сръбския и в българския език. Не може да се разграничава. Или още един пътни указател Власина. Това е регион с много известно езеро, но това е вече на граница с сръбско и българско население в самата Сърбия, но много близо до Босилеград и значи там съществуват такива знаци с само една варианта на кирилицата. Но най-интересните случаи са двуезични, но една и съща единица се появява два пъти. И по тая причина искам да говоря за видимо дублирането. За зрителя понякога е интересно да види два пъти един и същ надпис. И затова говорим за видимо дублиране. Разбира се, че това изобщо не помага по отношение на разбирането, защото зрителят има два пъти текст, който може да отнесе към своя роден език, сръбски или български, дори и да е бил там само веднъж. Освен това, подобни надписи често не носят никакви романизации или т.е. транслитерация с латиница. Т.е. има някакви изключения, но повечето, което намерихме, е без транслитерация, без латиница. Те се отчитат преди задължителното на държавата да гарантира двуезични надписи на обществени места за малцинствените езици. И това подчертава, че държавата е сериозна, въпреки че човек веднага забележа повтарящия се характер на текста, дори и да не може да чете кирилицата. Това е свързано с символична политика на малцинствените езици. И това се вижда, например, в такива примери. В Босилеград има един квартал, който е наричан Рисовица и съществува и улица Рисовица. Но като виждаме, няма никаква разлика между
сръбско и българско название. Или селото Божица. Като виждаме, два пъти едно и също е написано. И като вече казах, тук отсъства латиницата. Значи няма транскрипция на латиница. За разлика от третият пример, от тясната страна паметник пише два пъти, но тук има една грешка. Тук би трябвало на сръбски да е споменик, а не паметник. Значи това е първата грешка, че можем да кажем не са правилно превеждали този пример, а освен това тук виждаме не само латиницата, но и превода на английския език с думата монумент. Значи и като заключение можем да разграничим различни семиотични модели, които мотивират използването на езика в общественото пространство. Съществуват не само полезни, но и символични аспекти, като последните, които трябва да се вземат предвид. Освен това, възграждането на българското малцинство в контекста на сръбската малцинствена политика, както и на двустранните отношения с Сърбия и България е много важно. И по тая причина класифицираме и разработим теоретична концепция, която моделира пейзажа в сръбско-българския пограничен регион. И с това ще приключваме тази четвърта лекция. Благодаря ви много за вашето внимание. В самото начало ви показах едни теоретични обстоятелства за езиковите пейзажи и за семиотичните пейзажи. След това ви показах едни примери от Сърбия в основната част за Нови Сад и за употребата на образа или за думата зелено в обществено пространство и говорих ви за това, че това е много често връзка за природните явления и други неща, които са важни в нашето общество. Сега в тази четвърта лекция говорихме за българското малцинство и употребата на двата езика, т.е. сръбски и български, в този регион, който се намира съвсем близо до българската държавна граница, но вече в Сърбия, в Последградско и Димитровградско. И в последната лекция, в петата лекция, ще ви представя едни примери от самата България, за да виждате коя е разлика между, да речем, Сърбия и България, между Сърбия и, т.е. България и съседните и другите съседните и държави, Европейския съюз, някакви регламентиращи документи и да видим как се употребяват малцинствените езици или други езици въобще в българската общност в страната и това мисля, че за сега е достатъчно. Благодаря ви още веднъж за вашето внимание.